И здравейте хора, аз съм Gamer TV. Днес ще покажа как да работите с Camtasia Studio. И така, първо цъкаме на компютър и трябва да си изберем съдържание. Може клип или да направим нещо като презентация с снимки. Така, аз ще сложа герой от League of Legends. Тук само трябва да ги сложа в забавя как се правеше. Тук и ще добавя и музика, само да Final Stick да турим и така. Сега трябва да сложим и музиката тук. Аз ще избера любимата ми песен за сега, Павел Ивент, Сета, брат. И така, слагаме първо лазер. Защо? Слагаме го. Да. Слагаме Aurelion Soul. Да. Слагаме Рамос. Еко. И не на последно място Final Stick. И тук Thank you. Ето тук, така. Слагаме и песента вече. Сета, брат. Сега трябва да намалим. Така, точно. И цъкаме ето тук. Избираме размера, аз ще го направя за YouTube, по принцип те си ги правя клипчета и готово. И да красим нещо. League of Legends Heroes, така, избирате тук папка. И попълвате всичко тук, както съм направил и готово. По желание. Чакам да се зареди, тук ще спра на помислих си, че ще лага, но... Зарежда се много бързо. Все пак за 20 секундно видео. И нека се насладим на клипчето. Тризонец с 6 пауни, вътре 6 жени, скандални 5 кенефа, 10 плазми, всяка по 1 милион. Ламбото ми да те дразни, так паркирано е мазно, маската ми да те блазни, защото е 1 милион. Евро лири, йени, долари зелени, обръщам ги в левове и правя нови. И готово, хора. Ако това клипче, което да ви помага как да се монтирате клиповете и да им слагате музика, ви е помогнало, харесайте и се абонирайте за канала ми. До скоро!